това е твоя апарат. Еми, той тя е картал много. Дръж го, дръж го. Дръж го, дръж го. Дръж го. А така, дръж го само. Идеално. Да пеш да обчукна да чуй. Дръж го споко. Браво, браво. Сега ще го три първо. А така, малко надолу. А така навиеш, ама той авансът ти е малко. Добре, само. Кротко. Това ще е обратно. Така, дръж го, само не го напоя, така. Какво ще ми говориш ти за череноперки, бе? Какво ще ми говориш ти за череноперки, бе? Сега ще дойде да това бъде и да му каже на... Не дай бързай. Чакай, спокойно. Аз само ще кажа, че... Спокойно, че нивата е дълга. То ще бая дълга тази нива. Споко. Вау. Воблер е събен, знаеш. И това запали аванса, бе, мамичка. База, имаш ли понезо, бе? Имам, не се притесняй. Повече от 270 метра няма къде да иди. Как е? Или лови черноперки там на Мама Залев, че дето го харесва. Дръж го. Държи го. Дръжте го само. Лошото, че... Ще свърши таковата. Филма ще свърши. Ако искаш прикрати, после като варим, бе.